похвалите, те лично стимулират ли те или си от хората, които предпочиташ да не бъдеш хвалена? По-скоро ме стимулират. Напротив, насърчаването, когато някой ти казва не ставаш, не можеш, всички са по-добри, другите са по-добри от тебе, тази формула при мен не работи. И по същия начин аз го виждам и в детето ми. Не смятам, че чувствителните хора този метод някак си успяват да се борят за нещо повече. Напротив, това ги смазва. Така че много индивидуално при мен лично, да, когато някой ми каже супер, това наистина беше готино и си струва, ми дава сила за повече. Киното, сцените, снимките дават ли ти една различна така емоция, различна тръпка? Дават ми, да, защото това наистина е място, в което можеш да избягаш от реалността, да избягаш от себе си, да бъдеш някой друг, да не си наказван, да не си обвиняван за нещо, да не носиш отговорност и също време да си ти, което е много специфично и много малко неща могат да ти го дадат като усещане.